Здравейте, уважаеми зрители! В днешния празничен ден гледате предаването В света на книгите по телевизия Запад. Аз съм Любка Наумова. Вероятно ще се запитате защо аз днес водя това предаване. Имаме причина. Авторът на предаването Благой Ранов ще ни въведе в неговия свят на книгите. Писателят, журналист и учител Благой Ранов днес ще ни представи своята последна книга, която е наречена Щуро време. Тази малка книжка е повод да гостува той в своето собствено предаване. Здравейте, господин Ранов. Здравейте. Как се чувствате на стола, на който седите в момента, в позицията си на гост? На собственото си предаване. Трябва да кажа, че водещия, който задава въпросите, е много по-добре, отколкото интервюирани. Но, по друга страна... Приема го като комплимент, но това съвсем не е така. Не, аз знам, че не е така, затова го казвам. Така че не е важно какво те питат, важно какво знаеш да отговаряш. От формата на шега го казвам. Щуро време. Това е последната ви книга. Коя поред тя? Това е девета. Много е силно да се каже книга. Това е книжка. Това е малка книжка, миниатюрна книжка, която повечето като книговеско е добре тяло, а вътре съдържанието ще кажат ония, които вече прочитат. Държа в ръцете си и чета заглавието. Щуро време. Не знам как да задам въпроса си. Вдъхновение или протест или възмущение? Кое наложи създаването на тази книжка и това заглави? Аз по-рано в едно интервю с теб казах, че времето е щуро и затова може би той е изчаквал да дойде този момент, за да излезе точно тази книжка. Да покаже безразсъдството, неравновесността, пернатия наш живот, преобръщане на ония, как да го кажа, добродетели, които векове нашия български народ е носил в себе си. Любовта, семейството, приятелството, човещината. Някак си като чули изведнъж изчезнаха. Може ли да се каже, че Щуро време е книга, която описва липсата на ценностна система? Тя не ме описва, но аз го маркирам тук-там, но който чете между редовете, може да разбере. Защото то е едно кратко, лаконично. Знаем, че епиграмата е сатирично, хумористично, кратко стихотворение, в което удари са насочени към личността и към какво? Към недостатъците. Това е. А те са край нас. И лошо, че в последно време те си станаха. Значи имаме обърнато вече. Че злото става добро, а доброто е наивник. Даже каквито има. Слушаме ги в парламента, какво казва. Какъв е българският народ? Дебил. И така, и така, и така нататък. Жалкото е това. Колко време ви отне да създадете тази книжка? Не за време. Аз казах, че съм публикувал в вестници, в списания, в алманаси. Много време и може би си помислих, че точно в този момент трябва да кажа аз. Да кажа какво мисля. Времето, в което живеем, е щуро. Това ли заявявате? Да. Радо Ралин казва: мили хора, не ми приписвайте неща. Не, може да ме приписвате. Приписвайте всичко на Радой. Аз казвам тук на Благой. Не, че кой знае какви велики неща съм казал, но те са животрептящи, те са истината. Забравяме корените. Там имаше една епиграма в края, последната, мисля, че беше, за как си сменя калпака с фес, само и само да влезе в парламент. Представете си, има много тук и край нас ги виждате. Познаваме ги много от тия. Само и само да е на тая ясла.
В какви моменти ви идват тези мисли, тези афоризми, които пишете? Моменти на гняв? Не. На равносметка? Не, не. Да, на равносметка, на гняв. Не. Иронията седи над всичко, защото епиграмата е иронично, сарказъм има, сатирата. Ти по този начин искаш да ги ухапеш, да ги нараниш, но дали ще... Не знам, Гьон Сурат имаш такава дума. Вече не чуват. Защо е така, не знам. Защото аз бях казал намесно, че ние превърнахме кражбата в присвояване. Нали? Той е присвоил. Ето, виждате, КТБ там с години се мъкне и така нататък, присвояване. След това какво имаме? Робството е сменено с чуждо присъствие. И другото, на мен, не ме интересува какво каза другите, на мен така ми е удобно. И нещо да кажете за тия неща. Аз предлагам да прочетем част от мислите, афоризмите, които са написани в тази съвсем малка книжка, по-малка от една човешка длан книжката, за да чуят нашите зрители, тези, които не са се докоснали до нея, за какво става въпрос и да продължим разговор. Добре. Мерак. Не сака смутика да копка, иска по жълтите павета да тропка. Силно желание. Най-ми е мило и драго на парламентарна ясла да хапвам благо. Знаменосецът. Напред смело крачи и с патоса си увлича, но решава своите задачи. Напразно зад него народа тича. Мъка по село. Синът се телефоновайка по милата си майка, че няма време у селски двори, чадър с барбекю да разтвори. Разделно хранене. Заможните трюфели и хайвер лапат, пенсионерите куприва и лапат. Депутатска тактика. Плювай наляво, плювай надясно, без срам и свян. Нищо, че си усрам. Железен човек. Пуста да остане тая куприва, от пролет до есен сменати. Станах вече стомана и челик, но защо ли свят ми се върти? Ново поколение. На кръст две думи не може да обели, но пред вилата му има вързани два мерцедеса бели. Смятате ли, че чрез тази книжка хората, които се докоснат до нея, могат да се припознаят? И няма ли да бъде тъжно, ако това е така? Или пък да припознаят своите собствени мисли в това, което вие сте написал? Сигурно могат да се припознаят, но имам чувството, че нещо, всичко нещо е циментирано в главите им, асфалтирано и това не може да стигне до тях. Не може те да усетят. Защото едно време народа е пращал децата си да учат по чужбина. А, Б, В-то е било мечтата на всеки. Най-бедният българин е намирал. И са раждали умни хора. Не казвам, че сега не се ражда. Но много малко. Няма, трудно е да стигне до тях. Па ако го стигне, той казва, мен това не ме засяга, както казах преди малко. Това не се отнася за мен. Те не могат да се припознаят вече. Те не знаят същността си какво представляват. Това е трагичното. Трагичното. Значи той се издига. Слиза нагоре, качва се нагоре, на върха. Женен е за някаква
две деца има, съпруга, така. Но влизайки там нагоре, издигайки се той, казва я, аз сега, тук едно 25 годишна секретарка, друг, сменят набързо, а някого народа е казал, това е... Семейството е центъра на всичко. На него се крепи уважението към най-стария и така нататък. Когато четете собствената си книга, вие лично какво усещате? Значи ти го каза преди малко и мога да го кажа и гняв, и ирония. Не само гняв, ами някакво... Смее се, но този смях е, може да каже, че е истеричен. Смехът, който ти виждаш, че не можеш да победиш тия неща. Българската литература има много епиграмисти. Един от тях е Радой Ралин. Затова аз преди малко казах, той казва, народе мой, преписвай всичко на Радой. Не се страхува. Спомним се, лютите чушки неговите. Като почнем от Стоян Михайловски, да стигнем до него. Това е и много други. Васил Пигов, например, майстор на малката басня, тя е много близо до тия неща. И, например, аз си спомня едно негово издейността на едно махленско куче. На кой ли прак не дигна крак? Или за големите, които са днеска вече, аз цитирам Васил Пигов, откакто стана главен в обора, той ходи изоглавен. Какво? Прехвърлят нещата. Прехвърлят се нещата. Вашите приятели, хората, които са имали възможност да прочитат тази книжка, какво ви казват? Аз даже имам и от Германия отзиви там познати, от Америка, където това е публикувано, ме поздравяват. И ми те казват, че е добре. А сега... Не, че аз знам какво съм написал сега. Не е толкова. Не мога да се съмнявам с Радой Ралин. Но... Толкова съм могъл и съм се опитал да хвана основните неща. От София приятели ми се обадиха, бях им подарил книжка и изпратих там на Съюза на писателите. Ранов, ти си опасен. Защо съм опасен? Кога според вас ще се успокои това второ време? Не знам. Не знам. И аз мисля, че това е може би най-характерно за България. Той и на Запад има такива неща, но ето, някои казват, при нас тук е съвсем по друг начин. Съвсем друго. Семейството в основата, уважението към хората, взаимопомощта. Ти подаваш ръка. Сега наближава Коледа, един хубав празник. Подай ръка на някого. Направи нещо. Има и такива, което го правят. Но това са единици. Тази книжка е един своеобразен калейдоскоп от настроения. Според вас, доста ли се различава от предишното ви творчество? Аз съм си преобладавал хумора. Продължавам си, защото аз имам 2-3 книги хумористични. Краят на петлите, имам и от този ветър завет нема, народни мъдрости от този край и случки и събития, които съм описал. До кога ще продължава ли? Не знам. Не знам, имам чувство, че ние отиваме на автопилот сме. Не се знае къде са с гърмоляса. Първо, ония българи, които могат, те бягат, напускат. Защото виждат, че учил специалист, добър, той не получава ответния въпрос. Не смятате ли все пак, че факта, че забелязваме щуротиите, негативите на времето, е лъч светлина? Да. Това е хубаво, че се вижда и се казва тия неща. Но... Дали стига до адресанта е въпрос. Това, което се казва. Нали казах, това за мен не се отнася. Добре де, ето едни такива случки, които казвам сега, стават нагоре-надолу. Като ги гледат хората в града, айде не казвам селените и други, какво си мислят? Виж как са се разпасали, виж как такова. Ние получаваме такива пенсии, те получават такива, един месец получава цялата ми годишна пенсия. Някак си, не. Смятате ли, че тази книжка ще стигне до
Не. До хората, съмнявам които се, че е адресирана по някакъв начин. 200-300 такива книжки. Има много по-добре, има и добри, има и майстори на това. Те всяка седмица в различни вестници публикуват хуморисатъри, епиграми. Но останал съм чувство, че те не ги четат, тия вестници. Те четат вестник Милиардер, например, ако има ли вестник еди кой си, така. Има ли вестник Милиардер? Ще го измислят, не са решили. Сега ще прочета съвсем малка част от увода на тази книжка. Щуро време е заглавието на последната книга на Благой Ранов с епиграми и афоризми. Те са труден жанр, защото представляват философски прочит на самия живот, съставен иначе от прости и тривиални случки. Изискват остроумие, находчивост на изказа и лаконичност. Благой Ранов умее в кратко изречение да изрази важна мисъл, родеща се с мъдрост. Успява дори с две думи да постигне необходимия ефект. Това са думи на професор Йордан Калайков, който е редактор на тази книга. И художник. И художник, да. Художник на корицата, вероятно. Да, да. В това щуро време как да открием доброто? Какво на практика е доброто? Доброто е коректив на злото. Или обратното. Какво са доброто и злото? Доброто е... Тези размити ценности. Да, да. Когато фърлиш нещо за себе си добро, добрина, ти получаваш добрина пред себе си получаваш. Доброто, когато набележиш някаква цел и с хиляди препятствени пречки, ти успяваш да се наложиш. И това е, те издига. Доброто дори е свързан с удоволствието на живота, да живееш, но не само за себе си, ами да се съобразя с другите. Защото какво различава човек от животни? Че животните имат само първосигнална система, а хората имат двусигнална или значи живей при човека, но има и мисли. Той трябва да мисли. Дали тая постъпка, като извършва, не вреди на някому? Това е. Умеем ли да мислим според вас? Абе, ние умеем, ама знаете ли, че това е много такова афишно, много плакатно, много пред телевизията или пред радиото, ние такива философи. Но искам да кажа, че като гледам телевизия последно така време, виждам, че младите хора са конкретни. Те знаят какво искат и знаят как да се борят. Това е най-важното. Ето го лъча, което ми питаш ти. Лъча за надежда. Откривате го в младите хора. Да. Защото ние сме това поколение и другите преди нас са минали през най-различни перипети. И ние още не можем да се осъзнаем къде сме. Някои се опитват да правят бизнес. Обаче по-големи от тях ги завъртат и унищожават. Говорим за доброто, говорим за злото. Да. Не е ли нашият живот нарушаване на всички тези Божи заповеди, десетте Божи заповеди, които вие доста често така споменавате? Аз няма да спомена за всичките, не е нужно. На основните, но да кажем, основните заповеди. Не лъжи, не кради, не убивай, не присвоявай чуждото, не пожелавай жената на ближния си, не пожелавай къщата, осела, магарето и така нататък. Виждате? Отдалечихме се от заповедите. Много, много, но... И все пак казвате, че има лъч светлина в младите хора и откривате. Да. Вие сте бил учител. Това е най-хубаво. Намирате ли разлика между съвременната младеж и тази преди 10, 15, 20 години, когато сте бил преподавател? И в положителна посока ли е тя? Трябва да открием и доброто в това време, в което живеем. Преди всичко семейството е основната клетка. Не училището. Училището дава знания, но то не може да възпитава. Да ме извинят някои, които мисля, че семейството. Прибира се един учител вкъщи и казва, че влязва в конфликт с учителката или с учител. И баща ме казва, той е такъв, как може това? И това момче с... Кажете, как той? Какво да мисли той?
семейството. Ако кажеш, защо ти? Ти ли го направи, еди кос? Не искам да говоря, има много неща, които. И по-рано имаше деца, аз съм бил учител и срещам. И сега като ме срещнат, здравей, здрасти. И от литературния клуб, аз 44 години водя литературния клуб, веса Паспалеева. Ми от моя кръжок, вчера, скоро срещам някой момиче, вика, здравейте, господине. И най-после срещам, кое е това момиче. Преди 9 години аз бях 10 даже във вашия кръжок по литература, напуснах Кристина, сега съм пан Кристиан Дел. И работи момичето. Завършил, учи и работи. Значи има много. Но сега па вече простотията, като победи, пази Боже. Което пък оспорва думите ви, че само семейството е фактора. Обществото, къде е ролята на обществото? Еми, нали казах, мен не ме засяга това. На пазара, така ли отговаряме преди, на въпроса? Да, преди, мен не ме засяга. Да, при няколко дни на пазара някакъв си ром или циганин прави скандал. И няма кой да го запти. Псува, вика, хората минават. Тях не ги засяга. Не ги засяга. И аз викам там на един. Той вика, с това не мога да се занимава. Примерно това са между друго. Но днеска, не знам, верно, учениците малко са по... свободата, слободията, не свободата. Свободата е нещо разбрано, конкретно. Ти знаеш, но и знаеш другите какво ще кажат, как трябва. А слободията е... Това е жестоко нещо. Слободия плюс простотия става направо. Не искам да говоря за тия неща, но е така. За съжалението. Подобни случки, като тази, която цитирахте в момента, мен не ме засяга. Да. Не ви ли провокираха да напишете още нещо, което да продължи второто време? А, мога да ги увеличава. Да, да. Добре задаваш въпроса, но не изпитвам това желание. Аз работя вече в сферата на миниатюрата, на импресията и предишната ми книга беше на тая тема. Импресии, миниатюри. И там аз вече търся, искам да търся красивото. Да извеждам нещата красиви, да може да ги наблюдават, да може да ги видят. Защото не всеки може да ги види тия неща. И, но в хумористичните ми разкази, да, къси хумористични разкази, в които това намира място. И не може да не намери, защото пишещият творец винаги е една животрептяща мембрана. Тя винага отразява. Нали? Там става нещо, ти вибрираш и това те кара да напишеш. Ще кажа, абе, какво те интересува? Благо, я стига, бе. Ти няма да ги оправиш. Ако така всички мислят, няма какво да стане. Но мога да кажа, че и преди и сега има деца, които са добри, които са възпитани и на които може да се опреш в даден момент. Пример. Имате ли любими мисли, афоризми, които искате да прочетете сега в ефир на нашите зрители? Нещо от книжката. Да, да. Чак любими да кажа. Е, добре. Няма как да нямате любими. Не. Започвам с първото от афоризмите. Чувствата са хигроскопични, пазете ги от влага. Глупостта е невинна като хрема. Като хремата, но понякога има сериозни последици. Против глупостта няма имунитет. Не се усмихвайте, винаги може да ви поискате за лекомислен. За да не паднете в очите на някого, стойте по-ниско от него. Това ми е едно от любимите. Кое ви провокира да го напишете? Това е истината. Защо всеки го забелязва това как става? Например, ти доказваш, че можеш. Обаче не можеш да искаш това, което искаш да го направиш. Не можеш, защото той е нечи на нивото ти. Ти виждаш, че не е на нивото ти. Обаче така казаха. Така, такав е закона, такава е точката. Ей, и ти така. Може ли да извадим позитивите
Нещо хубаво от това щуро време, в което живеем. В моите ли? В самото време, в самия живот, който имаме честа да живеем. Кое е позитивното, което откривате в него, в тази щуротия, която ни заобикаля? Ако се върнем към класиката, поезията на Явор там, Штуро, еди какво си, Младо, Лудо, Штуро и така нататък, това е хубаво. Значи, свободно. Но това не значи, че е Штур. Което казах, че е безумен или луд. Сигурно има нещо. Но какво? То трудно да си го обясниш. Въпреки, че е обяснимо. Дай Боже, тази щуротия, дето е масово, като масово психоз, е фанала много, да се спре. И всеки да си седне на местото. Сега слушах някъде, че децата станали агресивни. Агресивни? Ставаш агресия. Защо някога преди 20, 30, 40 години 50 не е имало агресията? Имало е. Такива щури или луди имало. Но децата са помагали в семейството си. Те са вършили много работа. Особено по селските момчета, момичета. Няма това. Няма това. По и градските ходят и работят. Сега изведнъж не могат да работят. Закона не позволява. Такива щурите измислени. Правим се на американци, на европейци. Бай стига, ние си държава, в която има хляб за всички. Като тръгнеш от тук до граница от Кюстендил, няма нито едно училище. Ами, вероятно искаме да обогатим щуротията си. Възможно. Възможно. Не знам как да го... Какво? Какво ще последва след щуро време? В каква посока гледате? Аз отдавна работя върху едни исторически разкази. Така, аз съм чела история, нали, за да четеш, трябва да напишеш за Спартак, цар Рес, който участва с войските си при Троянската война, Филип Македонски, бащата на Александър, който иска да превземе столицата Елфорина, един разказ имам тук, а той е столицата на медите, тук е Своволено, Перевол, точно там казва, че бил. Така малко местен патриотизъм. За Юстиниан първи, Юстиниан втори. Различава се доста по жанра от това, което държа в ръцете си. Ама... Смела крачка. Защо е смела? Аз имам разкази, в които и там насилието е съществувало. Аз го описвам такова, когато на прехода, където става. Но тук аз отдавна работя около 10-15 години, полека-лека, не бързам аз. Тук това, за да може да се освобождаваш, да работиш по-добре. Тя ще бъде и за Богомилите съм включил, тайната книга на Богомилите. Но аз като местен патриотизъм, всички тия неща са тук. Долината на императорите. Тук е било Евангелието Йоанново написано, еди къде се събирали и така нататък. Но в себе си в основата има някаква историческа истина. Да не са малко. Описвам прима Юстиниана. Това е Юстиниан, който е роден тук в едно село. Сега в момента не мога да се спомня, вече забравих. Прави прима Юстиниана. Град подобен с чертежи там от неговите архитекти изпращат, тук построят един златен град. Такъв град е имало. Дали е било по Италия? Сега не искам да са с историци, това си и тяхна работа, а не литераторите, други работи. Някъде край Невестино, там са открили един историк, Йордан Йордан, мисля, че разкопки и така нататък. Има нещо. На базата на това трябва да създадем. Да се напише. Има ли срокове, които сте си поставили, за да не. Няма тази книжка? Срокове няма, защото при това аз имам анекдоти от този край събрани, където запазвам диалекта. Защото един анекдот... Богатството на език. Да, да.
махнеш ли го, вече не става. Губи се цялата същност. Събрани доста за поети, за художници. И една книга аз издадох преди това, от този ветър завет няма. Сега подобна на него ще бъде. И тая някъде так. Дай Боже да ми даде Господ здраве, да ги напиша и за да мога. Второ време е една прекрасна книжка и за подарък. Да. За да. Празниците, в които се намираме в момента. А тя, къде може да се намери тази? За сега никъде. Аз само подарявам. Така се разбрахме. Подарявам по-рано, като казах. Питат ме, нали? За това как да изложа някаква цена. Не може да слагам. Аз не знам да слагам. На моите книги цена няма. Не е нужно. Къде може да се намери? За сега не. Къде ми се обадат, тогава ще им дам. Книжката наистина заслужава да се прочете. Наистина е един калейдоскоп на живота, който живеем в момента. Ако бяхте в позицията на водещ, какъв въпрос щяхте да си зададете точно сега? Вие ми го зададете вече. Какво мислите да правите нататък? Човек не трябва да е много уверен в какво ще направи. Въпреки че аз съм оптимист в това отношение. Какъв въпрос? Би да си пожелаем здраве. Само пожелания. Оставаме с пожеланията без повече въпроси. Отговорихме на всички въпроси, които са свързани с щурото време. Даже може да сме прекалили. Не сме прекалили. Наистина, нито вие, никой не е прекалил, защото щуротията има какво да ни покаже. Има на какво да ни научи. Затова всеки, който иска, нека да я потърси тази книжка. Щуро време. Нека да се обади в телевизия Запад, да се свърже с Благой Ранов и да вземе своите поуки от времето, в което живеем. Може би пък ще посочи поредния лъч светлина, за да излезем от него. Дай Боже. Благодаря ви за това гостуване. И аз благодаря. Във вашето собствено предаване Щуро време. Еми, човек някой път трябва да... Това е за втори път правя с те. Едното беше по случай вашият юбилей. Да, и сега. И сега повод Щурото време в света на книгите. Аз ти благодаря. Аз благодаря, че ми позволихте да седна на вашето място и да водя предаването в тази празнична вечер. Така се разделяме, дами и господа. Света на книгите продължава. Този път на мястото на водещия ще си бъде отново Благой Ранов.